Според последната договорка, която народните представители от БСП са направили с колегите си от парламентарната комисия по социална политика, хората в предпенсионна възраст, останали без работа една година преди да се пенсионират, да получат правото, ако желаят официално, да излязат в пенсия. Според внесените от червените депутати промени в законопроекта се връща старото правило при определяне възрастта за пенсиониране. Връщаме това, което беше преди, 60 години и 8 месеца за жените, 63 години и 8 месеца за мъжете, при 34 години и 8 месеца стаж за жените и 37 години и 8 месеца стаж за мъжете. Последните договорки, които са постигнати в комисията, парламентарната постоянна комисия по труда и социалната политика са за поне една година да се приеме това пенсиониране. Хората, които им остават една година, да могат да се пенсионират. Първоначалното предложение на БСП е било ранното пенсиониране да обхване хората, на които им остават две години до прекратяване на активна работа. Категорично против това са се обявили ДПС и социалният министър Хасан Адемов, с мотива, че това противоречи на европейските нормативи и има опасност от санкции за страната ни. Но тъй като има много хора в това положение, все пак червените са решили да се внесе промяната за една година ранно пенсиониране. От БСП връщат и така нареченото швейцарско правило. Според него всяка година размерът на пенсията ще нараства. Предложените промени в закона за пенсиониране трябва да бъдат приети тази седмица.